Намираме се за презареждането, пускането от Бузлуджа. Пак си намерихме англичанин, кара за нас. Водим го. И си правиме кеф. Сложете ни отбивки, бе! Сложете ни отбивки, бе! Как да ви разбереме, какво правиме? Ни отбивки, само една лента и си готов!
Я да се ускоча. Ей, какво да резявам. Та тиква. Уау! Гумите вече хич не държат, особено предната. И си правих точно каквото си иска.